Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 Online, където ще започнем с едно интересно LTS-че, а след това преминаваме към едно доста скоростно и екстремно състезание. Преди да започнем, не забравяйте, че може да използвате промокода PACTA за 3% отстъпка на компютърни компоненти от Ardes, а линк към техния сайт може да откриете долу в описанието. Също така, ако искате още GTA 5 онлайн, не забравяйте да струшите лайк бутона. Също така, ако не сте се абонирали, може да го направите и да си цъкнете камбанката, за да получавате известия кога качвам видео. А сега, приятно гледане! Защо няма мерник? А, добре, има мерник. Абе, пътя ми, защо е такъв някакъв размазан? What? Хора, пазете се! Идват! Пудри! Оле, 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 оле! Чакайте, трябва да бъдем много внимателни. Ще идват адски много хора. Някой се телепортира жестоко обаче, което не ми харесва никак. Ох, тука можех да се прецакам без да искам да стрелна в нашия и да умра. Така. Ето, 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 уцелих го във въздуха. Бой! Бой! Удри! Избяга. Файера уби някой. Ето я. Оцелих го монстъра. Айде и по тоя. И той е оцелен. Умри, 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 умри. Къде замина? Ето тук, ето тук, ето тук. Как не умряваме, приятел? Помагаме отсреща, помагаме отсреща. Мисля, че ще спечелим. Не съм сигурен. Не съм убил никой, но доста демидж вкарвам. Ох, пропусна го този. Мале, как отскочи само. Ето там. Долу! Долу! Бой! Бой! Умря! Някъде зад нас! Шефе! Бой по крадеца! Няма да се измъкнеш, моето момче! Така, колко останаха живи от тях? 5 човека, окей. Ще се справим! Бием ги! Оцелено отдолу! Бой! Ей, не го оцелих този път. Как файера го взе, бе? Само асистове прави аз. Нищо да е. Важното е, че съм жив. Така. Почти всички умряха. Крадеца пропуска тази рампа. Помагаме натам. Той има няколко рампи. Бой, бой. Оле-ле! Чакайте, че не мога да следя какво се случва отпред и отзад. Доста трудничко така, като има повече рампи. И той я умря. Браво! Направо ги разнищихме. Така, монстъра идва. Пропуска първата рампа. Скача! Бум! Качва се при нас! Боу! Опа! Това беше изненада за мен. Сега ще си отмъстим. Мале, пичове, моля ви се внимавайте. Пропускам първата рампа. Отивам директно към втората. А, тука всичко умряло вече. Окей. Сега ще ви оправим бързо-бързо. Айде, умрете! Убих супер Иво. И трябваше още един да умре. Но не умря. Опала. Мале, това е малко като Втората световна война. Ужас, ужас, ужас. Про! Така. Ние бързо-бързо ги очистихме обаче. Останаха едва 4 човека. Така, няма да е зле обаче да скачаме от двете страни. Опала, прескочих рампата обаче. Ох, ударих се в ръбчето. Не, не ме целете, не ме целете. Така. Ох. Съжалявам. Трябваше да обърна някакво. Идвам от тази страна. Еле, някой ме засече обаче много жестоко. Турбото умря. Как бе турбо? Трима човека останаха от тях. Искам аз да се погрижа, искам аз да се погрижа. Хайде, хайде, хайде. Монстъре! Гадино мръсна! Не, не, слизи, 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 слизи! Бягай, бягай! Ще умра, ще умра, ще умра! God damn! Отцелен съм 3 пъти. Ако му оцелят още веднъж, ще приключа. Коцака приключи. Ей, приятел, не. Монстъра е
уби един от нашите. Колко останаха? Двама. Кокито и той. Оу, горкия светофар. Идвам за тебе, приятелче мое. Асистент за Кокито. И сега и монстъра ще умре. Умря ли? Да! Yes! Добре! Един на един сме. Приятели, давайте да внимаваме малко повече този път. И да спечелим. Не искам да губя точно от монстъра и крадеца. После ще ми го натяква цял живот. Затова бой! Зад нас! Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле! Така. Ей там, той трябва да умре. Оцелене! Добре, мъртъв е, супер! Кой още идва, кой още идва? Леле, от 100 страни. О, крадец, как те оцелих, брат! Направо те пръснах! Уу, някой прелетя сериозно от тука. Така. Чакайте, следя и двете страни. Не, разкарай се! Как го изгоних само? Ще умреш ли? Чакай, ай! Трябва да внимавам да не се самоубия. Ето там, ето там, ето там! Помагаме, помагаме! Не го оцелвам обаче. Умри, монстър, умри! Добре, мъртъв е! Аааа! Брат! Защо? Винаги когато се обърна назад, някой ме убива! Започваме. Трети рунд. Давайте да скачаме едновременно. Симо, ще ме тролиш ли? Олеле, олеле! Ей, прескочих рампата! Лошо! Чакай, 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 чакай! Как ме убиха от втория изстрел? Какво не е наред с тази кола, бе? Какъв е този късмет днеска, бе? Ух, бе, веднъж ще ни пусне в различни отбори и ние ще загубим. Мач лузър. Плаче ми се. Отим да паля свещички. Така, някой лев над началото. 3, 2, 1. Мръс на газ. Директно с лоу. Много не обичам тези стартове, но какво да се прави. Другото е зад мен. Време за полет. Леле, ще се ударя в конуса, нали? Добре, пукам го. 3, 2, 1. Бум. Олеле, 3 конуса спуках. Някой гръмна обаче. Уля-ля! Еха! Тука не разбрах много какво се случи. Няма значение. Започваме лоурайд. Не, кой знае колко сериозен паркур. По-скоро обикновено стънт състезание, ако питате мен. Така. Леле, нищо не виждам! Боже, къде е колата ми? Само стоповете се виждат. Това беше отвратително. Твърде цветен тунел, ако питате мен. Опала, не съм пуснал гаста от началото на състезанието. Как ме обърна само. Боже! Завива ми се свят! Не виждам нищо! Време за джъмп! Не, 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 изпадай, не изпадай! Това какво трябва да е? Някакъв асансьор! Изпуснах да се кача! Защото бях наобратно! Йес! Йес! Монстъра не успя да се качи също! Така, играта ми се реваншира за това, че не успях да се кача първия път. Малко некадърно направен асансьор. Но какво да направя? Иначе състезанието е наистина готино и екстремно. Колко чекпоинта остават? Охо, 20 чекпоинта! Добре, има време за още купон. Тук малко да се буснем. Чине, че няма къде. Влизаме в тунела. Ай, прескочих! Всичките бустове! Това беше отвратително. Опала.
Айде бе, кола, къде ти е душата? Нещо умря за секунда. Ух, как се забих. Кой е зад мен? Монстърчето. Стой си зад мен, приятелю. Айде бе, къде е краят на тази обиколка? Това състезание край няма. Леле, тука ще летим! Опа! От едното! На другото! На третото! Готово! Направихме го. Така. И ето тук предполагам ще свърши обиколката. Да. Чакайте. Да не бързаме чак толкова. Леле. За секунда губих. Изгуби контрол. Това е една обиколка. Финиша, бичес! До тук ще приключвам с днешния епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да ударите един мощен лайк, също така да оставите по едно коментарче и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всички ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!